女性に変身していくか、よくご覧になってください。始めさせていただきます。Ще ви поканя да се насладите на представлението, по време на което ще се превърна в жена. Гледайте внимателно и ще започна веднага. Моля да ми простите това, че ще се съблека до кръста във ваше присъствие. Тази шапчица има две предназначения. Първото е да ми крие косата ми, за да не ми пречи. И второто е да го бивам по време на представление, когато съм сложила отгоре и перуката. ビンスケという油を塗ります。顔に。このビンスケ油は、古東州産の頭、曲げをいう油と同じです。Започвам с поставяне върху лицето на специално масло, което се казва бинске. Това е същото масло, което се използва от борците в сумо за оформяне на техните прически. Така и вашия Калоян Махлянов Котошо, който предполагам, че е доста известен в България, използва абсолютно същото нещо за оформяне на прическата си. どんなものか匂いを嗅いでどうぞ。Ако желаете, вижте как мирише това. 次にこの眉が邪魔になりますので、これを潰します。Понеже веждите ми пречат на грима, 先ほどより硬い油を溶かします。溶かして潰します。Скривам ги с тази твърда мазнина, която е доста по-твърда от това, което нанесох преди малко, и с това стопявам мазнината с запалка. Коно眉は普段でも剃ってる人もいますけれども、私はこの通り薄いんですが、そのままでおります。Има кабуки актьори от нагата, които бръснат веждите си всеки ден, но понеже моите вежди не са чак толкова късти, затова всеки път ги прикривам с това масло. 潰れましたら、この肌色の動乱で Когато съм готов с прикриването на веждите, отгоре нанасям медна пудра Долран, която е с цвета на моята кожа и с която прикривам съвсем тъмното място около веждите. この眉だけじゃなくて、こういう自分のちょっとシミになったところの中も消していきます。 Тази пудра служи за прикриване на петна по кожата и брадата. そうしましたら、白い色になっていきます。Следващата стъпка е нанасянето на белия грим Оширой. この白いなんですが、芝居が始まった頃、歌舞伎ができた頃は、お白い花といって、花から取ってたんですけれども、その後、鉛から取るようになって、今現在、塩化チタン、タルク水、グリセリン、これらでできております。 В началото на театър Кабуки, когато той е бил съвсем младо изкуство, този грим се е произвеждал от растителни видове. След това са преминали към произвеждане от олово, а днес съдържа основно 5 съставки. Това са оловен хлорид, титаниев хлорид, талк вода и глицерин.
今、少々お待ちくださいね。首の方をお見せいたしますから。Ще ви помоля за маничко търпение. Бих искал да ви покажа как изглежда дилот. 何か質問ありましたらどうぞ。Ако имате въпроси от ваша страна, може да ги зададете. Вредни са. 先ほど言ったように、名前から乗ってた時よりも、とってもいいものになってますから。Но в сравнение с そんなには грима на правилното лово, който споменах преди малко, са доста по-приемливи и затова не са чак толкова вредни. ただ、先ほど油でね、油を塗りましたでしょ。その上に今度後ろへ塗りますから、毛穴を塞いじゃいます。ですから1時間ぐらいそれで毛穴を塞いでるんで、とっても体には皮膚には悪いです。Всъщност, по-негативната част е това, че мажа лицето и врата си с тази мазнина, която ви показвах преди малко, тя запечатва порите ви. これは襟足と申しまして、こういうふうに形を取ることによって、この男の首の太さを女性のように細く見せます。Това, което ви показах на тела ми, се нарича ериаши. Тази форма се изрисува специално, за да може по-дебелите мъжки вратове да изглеждат тънки и деликатни, като женски. Да, заповядайте. Винаги се гримираме сами. そうしないと人にしてもらうと、その自分の個性のある顔ができませんからね。Ако разчитаме на професионални артисти, няма да можем да покажем индивидуалните черти на собствените си лица.ノーメントは白く塗るっていうことでしょ。これは舞台的やっぱり綺麗に見せるためでしょうね。これは歴史400年前からやってますんでね。Всъщност това е една традиция на 400 години. Защо е започнало е трудно да отговорим в наше време? Може би има връзка с маските от театър Но. И също така, понеже ние все пак играем на сцена, би трябвало да сме способни да покажем лицата си по възможно най-красивия начин. Предава ли се това изкуство от поколение на поколение, да кажем от баща на син и след това по-нататък? И колко представление годишно ви внася? 私はね、毎月で一年中働けますよ。舞台公演があります。それとやっぱり歌舞伎は後継制度ですから、家柄は代々ついていく家柄の人たちの方がいい役をしますね。Аз играя изключително много през годината, не мога да ви кажа колко пъти, но изключително често и работя цяла година. Относно първия въпрос, да, много често се предава от поколение на поколение, понеже светът на кабуки е изключително традиционен, затворен и много често тези техники, както и занаятът, се предават от поколение на поколение. これから塗る紅なんですが、これは日本画のエンジっていうものなんです。赤いよく見ててくださいね。これはね、こういう。Гледайте внимателно как нанасям този руж. Този цвят се нарича NG и се използва от японските традиционни техники. Аз го нанасям върху по-изпъкналите части от лицето си. Това е всъщност тъмночервен цвят. И от тази страна също.
紅を刺すかと申しますと、2つの意味がございます。Има две причини да нанасям този червен цвят по този начин. 一つは女性の色気ですね。色気を出すため。Първата е това, че искам да представя еротичността на жената. もう一つは、皆さんね、錦絵を思い出してください。美人画、錦絵に描かれている美人の顔っていうものは能面なんです。凹凸がないんです。ですから、この高いところに紅を刺すことによって、この凸凹したのが平面的な顔になります。Другата причина е, тези от вас, които са виждали японски традиционни литографии, особено литографии на красиви жени, може би има правилно впечатление, че тези лица не са двоизмерни, те се рисуват едноизмерни, така че да нямат изпъкнали хлътнали части, за да скрият хлътналите части на лицето си и за да могат да въплътят традиционния идеал японски за красота. Аз нанасям този по-тъмен цвят, по-тъмен от бялото цвят върху изпъкналите части от лицето си. И накрая нанасям бяла пудра, за да мога да фиксирам цветовете. Ако имате въпроси, не се притеснявайте да ги зададете. Само вдигнете ръка по-високо и тези, които седят от тази страна, може да не ви видят, така че не се натигате високо. Да, заповядайте. Горната част я свалям с малко по-солиден, по-гъст крем, а след това измивам лицето с сапун и вода. Общо взето се премахва по-лесно, отколкото си мислите. Следва нещо изключително интересно след нанасенето на белия грим, затова гледайте внимателно от тук нататък. Тази лента се казва мецури или повдигаща очите. С нея ще повдигна очите, ще ви обясня защо правя това след малко, но гледайте внимателно точно какво правя и как изглежда лицето ми. Внимавате ли всички? Гледайте внимателно. Причината да повдигам краищата на очите си по този начин. 日本の美人の人の目はみんな切れ長な目の狐の目のように切れ長な目と言いますけれども、こういう目をしてるんですね。ですからそれを作るためにこの羽舞台で作ります。В традиционната японска естетика жените имат такива очи падемови, издължени, повдигнати нагоре, те наречените лисичи очи, за да ги наподобя, аз вдигам краищата на моите очи нагоре. А това е тиксо, с което фиксирам лентата отгоре. Заслепвам я така, че да не се разлепи, така че да не се развърши. Да заповядайте. Не, купринена е. Всъщност тайната е в това, че е много трудно мъж да стане жена. Ето защо. Всъщност те първо предстои интересното, затова гледай внимателно, след малко ще си сложи и перуката.
この唾液で拭くのが一番落ちるんですよ。И всъщност сега с тази кърпа чистя миглите си, върху които е полегнал белият грим. そうしましたら今度このあまりにもきつね目っていうのはきついでしょ。ですからこれを色気のある目にするために紅を刺します。Понеже тези повдигнати очи без никакъв грим отгоре изглеждат доста страшни, затова слагам отгоре червено, за да покажа женска привлекателност и еротичност. この紅を刺すことによってとっても女性らしい目になっていく。Така очите ми изглеждат много женствени, започват да изглеждат много женствени с този ален грим. そうしましたら口を作ります。Следващата стъпка е да изрисувам устните си. この口はおちょぼ口と言いまして、日本女性の美の一つです。Този начин на изрисуване или тази форма се наричат очобо очи или малка уста. Това е също част от традиционния женски идеал, традиционния японски идеал за женска красота. Това е химически ли са или естествени? Червено. これはね、日本が明治ですから、これ人工でしょうね。Понеже това е, както казах, боя от японското традиционно изкуство, тъй нареченият цвят енджи тъмночервено, предполагам, че е химически добит. Заповядайте. Колко трябва от подготовка да се превърне в храна? 今日見ててください。大体40分ぐらいでできちゃいますもんね。И вие всъщност днес ще видите, общо взето около 40 минути отнема. 今これ眉を描いております。この眉を描く時点で自分は女性になるんだなとこの辺から変身していきます。От тук започва същинската ми трансформация. Докато рисувам веждите си, аз си представям как се превръщам в жена. 今日の役は本当は眉、この紅眉を描いちゃいけないんですけども、ちょっと色気を出すために紅眉下に描いております。Днешната роля, днешното представление, което ще ви покажа, ролята ми не предполага тези алени вежди, но искам да оставя част от този нюанс, за да покажа женска привлекателност и еротичност. Приятно ли в Япония публично да се показва тази трансформация? Ами не е особено приятно да се случва много често. Има ли някакво значение грима, по-скоро определя ли ролята или въобще, когато трябва да се изиграе млада жена или стара? По-кишо да я покара на казали или ще е по-кишо да се представи, то я покара да се представи. 役柄が来てからどういう顔をするかとか、その色ほど先ほど白って言いましたけれども、その役によってこの白も随分変わっていきます。Ролята е определяща, т.е. в зависимост от това каква роля играе човек, поставя грима си. Разбира се, в зависимост от възраст, социален статус на ролята и така нататък. Имало ли случай жена да допуснат да играе роля? Роля в кабуки изобщо не е женска роля? Да, женска роля. 女性はありません。Не е допустимо. 女性は可能性がありません。 Жена не може да стане кабуки актьор. 昔はそのシェイクスピア
の芝居、それから狂劇の芝居、歌舞伎の芝居、これ、女方さんがいました。でも今、シェイクスピアも狂劇も女優さんに変わりました。でも歌舞伎の場合は、決して女性には向かないんです。これから分かると思いますが、これ、女重いものをつけたり、重い着物を着たりすると動けないんですよね、女性ですと。体格が違うから、歌舞伎の場合は女性は無理です。Исторически има три вида театър, които са имали тази традиция, мъже да играят и женските роли. Това е традиционен Шекспиров театър, пекинската опера и кабуки, като в днешно време само кабуки остава единствен в света театър, където жени не биват допускани и мъже играят всички роли. Една от причините за това в днешно време, както ще се убедите сами след малко, изключително тежката физическа подготовка и изискуемата издържливост за изиграването на една такава роля. Отгоре нанасям руж във формата на пудра, с който прикривам останалите недостатъци. Имаше въпрос от там, от една дама, заповядайте. Сега да кажем, стара да среща с този забележителен актьор и не иска да знае малко повече за неговите роли. За неговите роли, които играе, или за любимите му роли? Не, може и второто, може би ще бъде по-просто. Ролите, които харесвам най-много, са ролите на принцеси. Но изпълнявам, разбира се, и други женски роли. И понеже, връщам се на грима, понеже гримът ми се разтича, ако не го фиксирам отгоре с грим на мазна основа, понеже в момента това, което нанесох първоначално е само на водна основа, в момента го фиксирам допълнително с такъв на мазна. Последният штрих в гримирането е поставената наочна линия, с който довършвам линията на окото.